Опа. Тръба ли корен? Тук минават ли тръби? Не, тръби няма. Значи е корен. Давай. Корен ще някой да го. Айде га. Ди. Стой! Ес. Ес га. Ес. Я дай от тук, че пак ще ми поскочи. Айде га. Много лошо стъпа. Охо, Стой. влезе му крака някъде. Дръж го така, ще го пър. Дай крак. Слушно конче. Айде га. Ди. О, тук е като масло. Много добре се вървиш само уре. Невероятно. Айде га. Айде га. Ди. Тук изтървахме малко. Искаш ли да го върнем? Добре. Ес. Просто ми притворя. Ес. Ес га. Ес. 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 Ес га. Ес. Тук е пребита Ес. земя. Ес. Айде, Ес. давай. Стига. Айде га. И. Леко. И още два пъти ще тракам да работи, после отзад си. Айде. Стигаш? Айде. Леко. Все имаше един корен. Айде. Айде га. И.